Кай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Добро утро, като Стивън Сегал си. Той прави така. С ръцете от някакви от карате, марате и ти е така. Ема, на карате ли ти заприличаме? Ама няма, той те така правят. И не може лудар да мине през това. Някакви блокове, така прави Стивън Сегал. Добро утро, уважаеми зрители. На 11 октомври отново сме заедно в кафенето на Бай Сандо с Бай Сандо. Понеделнишка работа. Понеделнишка работа, да. Да започнем седмицата с усмивки. Да, с усмивки и хубаво време. Днес при нас, Байса, и хубаво време, да. Което се очаква до края на седмицата и на другата, сигурно. Днес ще дойдат при нас много интересни гости, Байсандо. Но за това малко по-късно, а сега да започнем с новините. Давай новини да видим сега. Днес в 8 часа в София започва четвърти национален протест на пътностроителните фирми пред Министерски съвет. Крънкат пари кът бесни. Взели са ги предварително вид на аванси. Не са участвали по конкурси. Не ходят на среща с министърката. Собствениците на фирмите. Пращат все едно да пратиш келнера, а не собственика на заведението. Малко тази работа. А каква им е целта? Да вземат парички. Научени са 10 години. Като дойде декември, има излишък в бюджета, да им се даде е така. Научени са да лапкат. Сега вече какво там са отчислявали по повод тия дет дават, защото ти не даваш без да искаш нищо, нали? Никой не дава без нищо. И мама на тати не дава, нали? И обаче сега тази чешмичка, ако спря, още едно известно време се вълнуват, после ще разберат, вероятно, че трябва да си вадят хляба както другите. Министърът на външните работи на Австрия Александър Шаленберг ще бъде назначен за канцлер на страната на 11 октомври, съобщиха от кабинета на президента. Федералния президент Александър Ван дер Белен ще назначи в понеделник Александър Шаленберг, който ще положи клетва като федерален канцлер, се казва в изявлението. Австрийският канцлер Себастиан Курц съобщи в събота, че подава оставка, но ще остане лидер на Австрийската народна партия и председател на парламентарната й група. Решението му идва само дни, след като срещу него започна разследване за корупция. Ето, виждаш как хората... Аз имам после тук да кажа нещо за тоя Курт. Така ли? Курт е вълк на турски. У нас кога ще се случи това? Да ги разследват. Ами, не знам кога ще ги разследват. Ама понеже Австрия е на изток, доста, тъй той така, от едното подал, от другото не подал. Колкото по-на запад, по-нацяло подават. На 11 октомври 1812 година френската армия на Наполеон Бонапарт се оттегля от Москва. Ето, Байсандо, ако беше тук днес, Станил, щеше да ни разкаже. Ами то да, то това е много известен факт. Той, да. Той знае неща, които ние не знаем. А това е ясно. Те влизат в Москва, обаче Москва е напълно упразнена. И почва студ. И няма какво да турят в печките. Тогава не е имало нафта. О, това си го разказвахме миналия път. Да. Всичко е било на дърва. И няма какво да турят. Че накрая и запалили някои части на града. Да, мали. Собствения си град. И Наполеон гледал, въртал се като обран еврей и накрая си тръгнал. Какво ще прави вътре? От днес, 11 октомври,
Италианските власти чрез министъра на културата на Италия премахва ограничението в броя на посетителите на всички културни събития. А. Разбрали? Сега... В Италия държат на културата. Нашия министър в момента, според мен, също може да вземе акт, както каже Гиньо Ганев, взимам акт, да вземе акт от италианския си колега и да премахне ограниченията на културата там. Мислеш ли, че ще се случи скоро това, Байсен? Може, при положение, че трябва да покажеш, че си вакциниран или че имаш тест, що не. То е сигурно, че не си, ако ти е направен теста днеска, нали така? Да. И тогава? Що да не влезеш да гледаш театър? Какъв е проблема? Нали въпросът да не се влиза е защото да не се заразяват. И да не заразяват други. Имам тест от днеска, довиждане. А не, защото ни е кеф да ви затворим. Сега на 50% ли са театрите? Или са на 30%? До сега беха на 50% ония ден. Да. Каза министъра на здравеопазването нещо от рода на колкото искат да влизат на пълен режим, обаче с документа. Ма още не знам дали е влезло в сила. Ага. Така трябва да бъде и в заведението. Щом тестът ти е направен днеска и не си болен, яш пи. Заповядай. Ако искаш, се залей от пиене. Като си болен, аре вънка. Ако си болен, да. Няма ли вече да се вакцинираме? Аз това са чуда. Защо се пощемяме? Оглеждаме се, пощемим, почесваме се. Ще ни чипират, ще ни вземат личните данни, ни вземат парите. Нещо ще направят. Хора! Спрете се, мама му стара. Цяла Европа е 90% вакцинирана. Днес в 10:30 часа в южната част на парковото пространство на Националния дворец на културата в израз на почет към донорите през 2021 година ще бъдат засадени рози. Ще присъстват доктор Стойчо Кацаров, служебен министър на здравеопазването, Дончо Барабалов, заместник кмет по направление финанси и здравеопазване и генерал-майор професор Мутавчийски. Щом ще дойде от общината, съм спокоен. Всичко ще се провали. Общината, където е Барнала напоследък в София, всичко е отишло на възбок. Ще казва общината. Имам някои метафори. На 9 октомври Европа отбелязва деня на донорството. Аз в петък ти казах за това. Помниш ли? Страхотно е това. Да, разказах ти и за книгата на Максим и Стефан Иванови. Ето я книгата. Да. Които имат страхотна кауза и тя е Да за живот, кампания на Министерство на здравеопазването, която има за цел да стимулира донорството за животоспасяващи операции. Да, това е дето да има такова съгласие. Ако ти през живота си не отидеш там, не знам къде, и да кажеш, аз категорично не желая, ако нещо остане с мене да ми взимат органите, това да се счита, че ти си съгласен. Че ти си съгласен, и да спасиш двама-трима души. А може и повече. Зависи, сега то не може всичко да ти работи идеално. Така е. Майче, максимум е 9 или 8 или е такова нещо. Обаче, не знам дали има човек, който умира в такова идеално здраве си. Всичко да можете да му ги присъдват. Да. Но което може, защо не? Някой друг да живее си гледа децата. Лошото е, не могат да присъдяват глави. Ако и мозъци. Ако измислят да се присъдяват мозъци, доста ще се поуправим. Според мен е мозъка на 90% от хората, които умират от най-различни старости и така нататък, би могъл да свърши работа при тия, дето нямат. Разбираш, е по-хубаво да имаш малко, отколкото хич. Ама не могат още да ги присъдяват. Не знам, що така. Туркинята Ердал Тубай и кениецът Дънкан Коеч постигнаха победи в 38-то издание на Софийския маратон, което се преведе вчера по улицата на столицата. Страхотно представяне при жените направи българката Милица Мирчева, която завърши на второ място, близо до националния рекорд в дисциплината. Тя постигна време 2 часа 35 минути и 3 секунди. Само на 1 секунда от върховото постижение. Ама защо да е? Тя българка ли е Милица? Милица е сръбско име. Милица Мирчева е българка? Да, ясно да е. Да. А тази туркиня каква беше? От Дубай ли? Ердал Тубай, така е името. Аз чух Ердал от Дубай. Викам, капа туркиня в Дубай. Ердал Тубай. София беше леко затворена, нали, вчера? Беше, да. Ще ни остават ли на мира накрая?
Аз питам общината дали някога ще не остави на мира. Не, че нещо. За малко. Ако искат да стоят още 30 години на власт, Фандъкова да си я крепат, накрая да я мумифицират. Обаче, няма ли да не остават на мира? От една страна е разкопано. От друга страна има вода. Няма вода, да, в няколко квартала. Не, няма вода от 6 месеца на едно место там. От трета страна спреха парното, а това топлата вода. Топлата. Нещо... И отгоре на всичкото в дъжда затвориха града, да тича туркината Ердал от Дубай. Абе, не може ли Ердал от Дубай да си тича долу около Капитан Андреево там некъде? По Турция и Гърция си тича. А събота и неделя да не остат на мира. Общината се грижи да ни остави на мира и в събота и неделя. Да. Ама нямаше топла вода, знаеш ли в колко много няма райони? Няма вода! Бяха много разочаровани хората. Те надебнати с паркингите. Дебнат ни като тигри. Затъгала като рис е клетнала жена, която чака да ти тури скобата с един мъж в една кола. Тя. Дебне, ушите наточени напред. Беха го направили до 7 часа. Обаче видяха, че хората в 7 идват, спират и влизат на театър в центъра. Да. Не може да ходят на театър. Дай сега 7:30, да им попречим. И на хората, и на театрите да попречим. Очаквам всеки момент да го направят до 8:30. Въобще да не може да ходи. Добре, че има метро в този случай. Добре, че имаме кметица. Кметица като слънце. Да ни огрее от към Самоков. Разбираш ли? Ама ти кам, кметица. Добре, аз продължавам с времето. Виждали, че има някое друго състезание сега през седмица. Ще проверя и ще ти кажа. Да назатворят капала. Капала от всекъде. Ще духа до умерен вятър от изток-северо-изток. Минималните температури ще бъдат между 6 и 11 градуса. Максималните предимно между 8 и 13 градуса. То направо си е студ. Малко работата вече добива лош характер. И още актуалното за днес от България. В Троян днес от 17 часа ще бъде открита изложба за историята на националното изложение на художествените занаяти и изкуства село Орешак. Експозицията е поставена на 50 години от създаването на изложението и ще бъде подредена пред Народното читалище Наука 1870 година в централната пешеходна зона на Троян. Тие се разчекнаха от изложение в Троян. Да, еми така. Преди две седмица беше на сливата, преди това кога беше на ракията, сега на история на историята на занаятите, така ли? А после ще има история на историята на историята на занаятите. И явно сега варат ракията и не са на себе си. Не знам дали си виждала хора на казана. Естествено, че съм виждала. Еми, ти си виждал, ма те не са те виждали. Това е положението. И сега, понеже насякъде пушат, вероятно, в Троян. Аз много харесвам този град, аз не казвам нищо. И особено по ракийката, нали? И сега пушат казани и те къркат и не са на себе си, бичат изложение след изложение. Браво, браво. Бай, Сандо, това бяха моите новини за тази сутрин. Актуална работа, кой ти кажа? Ами да. И аз имам някои новини. Събота и неделя събирах, така да се каже, данни, събирах данни, нали? Като една станция така. И всичко дойде тук. Ай тук. Сега няма топла вода в центъра в събота и неделя. Що да се къпат в събота и неделя? Да се къпат през седмицата. Събота и неделя си почиват, пастия са се търкали. Кой е това търкане? Кой е това блъскане с сапуни? Оставете тази работа. Общината не е мазур, са къпите вие. Общината тя гледа да се окъпи. Пак направиха, дето има едно, където няма, там по едни улици няма много време. И те казаха, сега другите ще завиждат тия. Ще кажат, опа, тия па постоянно имат вода, па ние нямаме. Дай да е спремта да се ни карат. Ето, това е обединител на нацията. По този начин ги обединява софиянци. Всички се обединяват около собствената си кир. Нали, кирлиасват и се обединяват. Малко прилича на това, дето в една лудница им направили басейн. И те много доволни отидат репортери и лудия вика, много сме доволни, казаха, вече тренираме тук 2 месеца в басейна и казаха, че ако слушаме, че ни го напълнат из вода. Ага. Е, така идва. Значи казали са, ако слушате в центъра, ще ви пуснем даже топла вода. Нали? Що сме европейски град. Вие какво си мислите? Сега малко тук ще ме притесним с строежи, купаене, бровене, зима, защото трябва да вземем ни пари. Обаче, после ще ви пуснем и водата даже.
Благодарям ти, партио любима, дето ни водата пусна, ако мойдата нема. Както така, сей земеделецо, сега му е времето. И така нататък. Искам да кажа сега нещо, което ме доста изненада, но всъщност би трябвало да не ме изненадва. Пак пуснаха боксьора. Значи, правеха се, че не го виждат. Сега човека ги би. Може би ги бие законно, не знам. Може би ги бие правилно, възпитателно, като и Макаренко. И ги възпитава там по войняго. Няма лошо. Бий ги, братко, и това е, като не ти кажат нищо, бий ги. Обаче телевизиите излъчаха репортажи, гражданството настръхна и те го прибраха. Прибраха го и почна да гледат мярката за неотклонение. Пуснаха го. Пуснаха го, той си отиде вкъщи, остави гривната в едно чекмедже и излезе пак. Та го фанаха, че е излязал. И вчера ли он ден пак го пуснаха. Ето тук вече не мога да разбера що. Значи първо има няколко криминални дела и присъди, което означава реце, нали? Рецидив. След това имаме кадри, по-голямо доказателство от това. Вижда се как като му лупна един много хубаво удари. Аз хареса така с рамото изнесе назад и като го шибна и той падна. Аз знам как стана. Както и да е. Защото той е големичък. Нали, знаеш, те килограми се разпределят върху единица площ. И така нататък. А биги-бигите видеха това. По едно време се опитаха едни адвокати, викат, бе, нема доказателства. Нали, какво още доказателство да има? Да има една камера, която да снима вътре в сърцето, как функционира и спира, така ли? Нека си не може. И го прибраха вече от общественото мнение натиснати. Сега, кой ходи, какво говори на тия съдии? Какво говори, какво им дава, не им ли дава, не знам. Обаче пак го пуснаха. След всички кадри, след всички свидетели, които се изказаха, след като първия път той не зачете ареста домашния, пак го пуснаха. Уважаеми господа от съда и всичките тези институции, дълбоко уважавани от мен, от малък чета романи за съдии по Англия, по Франция, дори и по България, и за прокурори и така нататък, те винаги са положителни. Искам да ви съобща, че вие сте невменяеми. Ей, бай, сам. Аз така мисля. Така, да, невменяем. Баща ми викаше, но ти си невменяем, бе. Значи не е чак толкова страшно. Но вие сте май невменяеми. Не може човек да си наруши ареста и пак да го... Няма обяснение за вашето поведение, освен едно, което няма да кажа, защото е много дълбоко. Дълбоко. Така. От Брюксел сме платили вече тази година 5 милиона лева за бавно правосъдие и 13 милиона лева за лошо правосъдие. Значи, ние тук си правим едни дела, нещо подобно като тоя боксиора. Правим непрекъснато едни гафове съдебни, нали? А пак други хора ги осъждаме без да има що и ги натискаме, викаме престъпник! Нали, им слагат това. Тия хора обаче не са прости. Свършва тази цялата работа, отиват в Брюксел и Брюксел прави така, защото те взимат заработеното. Значи ти си стоял примерно 2 месеца в ареста незаконно и през това време ще да получиш 3000 лева примерно заплата. Получаваш 30 000 от държавата, защото Брюксел осъжда държавата. Държавата бърка в хазната и ги дава абсолютно заслужено на човека, защото никой не е правил те затвара без обвинение и без съд. Обаче кой ги дава тези 30 000, сега искам да запитам. Питам и отговор не чакам. Ние ги даваме. От нашите данъци, драги мои. Не от тия в офшорките, те данъци не дават. От нашите, дет сме дребната риба. А 13 милиона от лошо правосъдие и 5 милиона от бавно. Значи съди, който има там, който прокурор или който адвокат или взимат пари.
подкупи в мисъл в дълбоката държава. Обаче после тия пари, защото в природата нищо не са губи, трябва да са върнат от някъде. Брюксел на издрусва, веднага на издрусва и ги връщат от нашия джоб от данъците. Ма тя много хубаво така. Значи дай всички ще събираме едни пари, ма ще ги харча. Па вие се оправите. Ще кажа да не сте ги давали. Трябва някак си тая съдебна система, дето викат някой от политиците да се реформира. Не. Трябва да се срути. И не да се реформира, защото не може да се прави ремонт на този апартамент. Тая къща трябва да се събори, да построи нова. Противо земетресение да бъде технологията и как се казва. Защото иначе падне. Това мисля аз. Сега, вчера говори Герджиков. Умен човек. Умен човек. Величи се, че е информиран. Това не е случайен човек. Обаче е леко надъхан. Тъй като добре да има, нали сега ГЕРБ е зад вас сега? Вие говорите за почтеност някаква, за някакви работи, сега ГЕРБ. Какъв е според вас проблема на ГЕРБ? Питат Герджиков. И професора каза така, проблема им е в комуникациите с хората. Професоре, какво стана? Така ли отговаряме? Проблема е в комуникациите, в общуването с другите партии и комуникациите с гражданите. Абе, това е като един, дето искал си смени името, защото се казвал Лайню Иванов. И водил дълги прения в общината и давал и накрая казали, добре, ще го смениш. Как искаш да се казваш? Той е казал Лайню Петров. Това е като да не виждаш най-важното, бе, професоре. Значи комуникацията е важна, в смисъл, че не си намигат с хората, нали? Не общуват, да се видят на срещичка, са цункат. Това е важното. Ами корупцията? Корупшън. А? Как стана тая работа? Корупцията, тия работи всичките? Гепенсон? Това е най-важно, това е което уплаши хората. Като почнеш от общините им, деца те, да стигнеш до най-високото ниво. Това са пикяса хората, това ги отврати и ги изкара на улицата. Не ги изкара общуването. По-врага общуването, ако искат да си общуват, ако се държат човешки. Така че, искам да кажа, че този умен човек не мога да не го вижда това. Обаче, виж как се прави на ощипан. Ами, като он е Лайню Петров, та Лайню Иванов. Абе, спрете се, бе, стига, извъртахте, усуквахте, бе. Няма ли един мъж да се изправи и да каже това, което мисли в очите на всички? Да се изправи и да каже, да не увърта. Един да вида да не увърта, ще умра, иначе с отворени очи ще умра, бе, безсрамна работа. Така, австрийският канцлер Курт подаде оставка. Да. Сега Курт ли е, не знам как се казва. Курт. Не мога да е Курт, защото това е турска дума, значи вълк. Курт, Курм, не знам, Крум, мога да е Крум, не знам. Подаде оставка 24 часа след като се чу там нещо си. Че има някаква опасност да е давал някакви пари, за може агенция социологическа да направи в негово, така малко в негова полза резултати от предварително проучване. Да. Че това в България тук ние не го броим за нищо, бе. Това е все едно да сравняваш много тежка болест, смъртоносна, с най-обикновена стинка. Ние тук това го не броим за нищо, бе. Вика, като ги дава парите, дава ги на агенцията. Много важно, пак в България остават. Но той подава след това веднага оставка човек. Верно, че Австрия е най-наисток от западните държави и леко личи, защото подал оставка от канцлера, му останал шеф на групата в парламента и той онуй. Демек поел отговорност, ма не пълна. Сега колкото по-назапад, по-пълна поемат хората. Примерно бившия френски президент, че ходи в затвора, нали? Който аз много харесвах, Саркози. И така нататък. Ама този без нито едно чекмедже е подал оставка. Кьоро Сун златно кюлче нема заснето.
че те кому снимат това чекмедже и той да спи с пиштова до него, че те сигурно вече щеше да е обесен. Възможно. Нали? Или заключен в някое, в най-дълбоката маза. Така че, моля ви се, гледайте какво става на Запад, поемайте си политическата отговорност и ако обичате, да не правим работа, да си сколиме. И накрая, искам да кажа за ДПС нещо. Изпуснаха си големия шанс, според мене. Никога не са пращали кандидат за президент, се изпратиха Карадая. Той мога на тек да си име лидер, те може да си го харесват. Нема лошо. Той иначе така е симпатичен човек. Верно, че има проблем с български език, обаче от друга страна пък говори перфектно турски. Нали искаме да говорим чужди езици, а той говори турски перфектно. Обаче изпуснаха големия си шанс. Според мене, тя е умна партията, аз съм го казал и друг път. Те са много хитри, изключително балансирани. Съжалявам, че са по-умни от българските партии. Трябваше да изкарат Доган. Искам да ви кажа, господин Карадайъ, щехте да убиете рибата. В момента, в който бяхте изкарали за кандидат Ахмед Доган, щех да отрепите рибата. Ви щехте да разбъркате на всичките сметките. Защото този е изключително влиятелен, около него има някаква мъгла, тайственост, ореол. А и той е умен много. Значи, ако изобщо трябва да изкарвате кандидат за президент и решавате да, така, да влетите с 60 в тая надпревара, трябваше да изкарате Доган. Така мисля аз. Абсолютно възможно е да греша и да не взимам предвид някои неща, които па изобщо не разбирам. И въобще от всичко това, което ви казах, няма нищо верно, вероятно. И така нататък. Затова по-врага цялата работа, ся кафе, следобед, ракия и това е. Това е в дъжда, как иначе? Да, в дъжда, кога бреш, той ромоли и ти реже салата. Да. Той ромоли и ти сипваш. Кой искаш повече? Не мога да се разкожаш като идиот, нали, на дъжда. Бай Сандо, само след малко ще дойде при нас един човек, който ще ни покаже неща, които не сме... Аз лично не знам как се правят и не съм виждала. Това са от новите технологии. При тебе сигурно ще още по-интересно. Защо нищо не разбирам. Не разбираш, не. Да. Дьон. Пълен дьон съм. Да, но това ще се случи само след рекламите. Добро утро, казваме на Георги Врабчев. Как сте тази сутрин? Бай Сандо, ето. За този човек ти говорих, новатор, много хубави неща. Това ли е човека с дроновете? Да, това е човека с дроновете. Но за да стане по-ясно, нека да пуснем видеото и нашите зрители да видят за какво става въпрос. Айде и аз да видя. I don't know what to say.
colors on a wall, but I don't see anything but blue. Get lost in the sun, go back to the start. Let's go out of the dark. Много хубав клип. Благодаря. Аз бях впечатлена, като го видях. Как се снима с дрон? Трудно ли? По принцип, това, което видяхте, не е толкова трудно. Истински трудните неща, аз не ги умея. Има едни специалисти, които могат да ви отведат главите. Става въпрос за така нареченото FPV, които минават през... В първия момент, първите клипове, които гледах, си мислих, че са някаква симулация. Те минават през някакви много малки отвори, просто колкото е голямо дрончето. Наистина много интересни неща, което аз не съм се пробвал. Ще не знам дали ще успея да стигна до това. Аз просто използвам дрона като допълнителна камера, която вижда от различен ъгъл нещата. Уважаеми зрители, да ви представя и другия ни гост. Любомир Фърков, мой колега, артист добър, който се е отрепал от път и от представления. После ще ви разкажем всичко. Добро утро и от нас. Радвам се, че отново сте ме поканили да бъда ваш гост. Прекрасно, имате малка промяна, но пък е уютно и е много така приятно. Чуй кафенце, примерно. Или... Кафенце, искате ли? Ами добре, нека да изпием едно кафе. Добре, разбира се. Все пак след толкова път Байсан доказва, че... Да, много път. Имаше много текст и така беше доста напрегнато за човек с от моята така таргет група. Нашата таргет група вече е на път към изхода, нали? Да. Обаче от друга страна пък какво? Имаме право да коментираме. Благодаря, разбира се. Аз хубаво, че не се загубих по пътищата на България, нали? Така да ме хване някаква деменция и вместо... Не, още рано. Рано ли е, да. И вместо да речем за Търговище, да се озова, да речем в Лом. И в Лом е много вече накрая. Саше, май Сандо, имало е такива случаи. Тръгваш да речеме за Горна Оряховица да вършиш работа и се оказва, че си в Петрич. Имало е такива? Това е след като вършиш работа. На третия ден къде си и вика, не знам. Това май не е случайно, а как ще е случайно? Този руснак Леонов, помниш го този артист? О, перфектен, да. Един от най-големите им артист. Да, перфектен. Значи, като беха дошли в София и играха в Сатирата, имаше акредитирани двама души да го пазят. Защото почне ли да пие, няма представление. Имаха три представления. Изиграха ги и вечерта слезли в клуба на Сатирата. Няма вече представление. И той се зачесал. На другия ден трябва да излитат. Няма го. Те стагнали. След два дена го намерили в клуба на културните дейци във Враца. Чудесно място. Как е стигнал до там? С колеги. А от тука, без спирка. Ама той беше любимец. Той имаше страхотни роли. Евгений Леонов имаше невероятни роли. Особено в Кинт Дза-Дза. Кю, където бяха... Не, говореха на това по този начин. Ами имаше едно, дето игра двама. Един страшен престъпник. Да. И един, който абсолютно прича на него и те го пуска полицията, за да може да фанат групата. И един е кротък човек в детска градина. Да, точно така. А той ги играе двамата. Да. И най-великата му роля е та, която беше премия. С Кораблев. Значи, мислех, че няма да го гледам този филм. Казаха ми, в една барака спорят партийното бюро и профкомитета за това дали те я вземат за премии. Филм. И аз викам, загледах го. Не можах да се улепа. Такива артисти, ама и тоа, змей. И има начин, може, всичко може, когато е хубаво.
Ами не, той не играе. Той има такова излъчване, че изобщо не можеш да го усетиш той дали играе някаква роля, обаче си казва текста и ти внушава образа, който прави това. Това може само Господа ти го даде, няма как. Страшен. Да, уникален актьор. Да, по това повод говориме, нали? Да. Че не може да се сбъркат точно па толкова пъта. Освен ако не искаш. Добре, след като печелим толкова много в киното и в филмите с вашата работа, то тогава губи ли се актьорската игра? Или може да се комбинират специалните ефекти с играта на актьори? Не, това се говори от много време, още от когато се зароди компютърната анимация. Технологиите стават все по-добри и по-добри. Хората си мислят, че едва ли не компютрите ще изместят актьорите. Да, в момента може, примерно, филмите на с супергероите почти изцяло са заменени с дигитални герои, но все още си ги играят движенията, мимиките, всичко си го играе актьор. Просто се взима тяхното движение и се прехвърля върху... Абе, те и жените са заменени с надуваеми, ама не е същото. Никога няма да може живия човек да бъде сменен. Няма как да стане. Просто няма как да стане. Когато се е появил в киното, са казват, че с театъра приключва. След това се появява телевизията, казват, с театъра приключва. Нещо такова да е станало? Не. Винаги опасенията са малко по-грандиозни, отколкото са реалните очаквания, защото винаги естественото си е истината. Значи в киното може да се получи тази аритметика или тази фалшификация. Да, или да речем тези нововведения, но в театъра това просто няма как да се случи. Даже трябва да ви кажа, че вече в някои театрални среди и постановки не се изисква да има чак такава технология, за да надиграеш интернет или киното. Там е важно душата на човека, душата на артиста и живия контакт с зрителя, представлението. Включително и това, понеже аз сега идвам точно от такива две големи събития, които ми се случиха, включително и това, че хората са с маски вътре и в рамките на час и 20 минути или час и половина, и два часа там, колкото е продължението на спектакъл, те стоят и не се притесняват да реагират, да се смеят и то отпреди, да речем преди една година, така деликатно, да не би нещо да му, като върне въздуха, да смуче маската от смях и така. Сега си се смеят, сега си реагират, ръкопляскат си, въобще не се притесняват. Но няма как това да се случи в театъра. Не, то изначално самите специални ефекти не би трябвало да променят нещата. Като гледате филм, аз лично, още понеже винаги хората си мислят, че аз като гледам филм, гледам само специалните ефекти, никога не ме е интересувал, а и много голяма част от колегите не ги интересува колко е интересно направен, колко зрелищно е направен един ефект. Наистина един филм с една невероятна история и с една добра игра е далеч по-интересна за мен от това дали някой е супер красиво направено. Да, ще ме впечатли, но това аз никога не го помня. Аз като излеза от салона и вече е край. Докато един филм с много хубав сюжет и с страхотна игра, това е нещо, което искам да гледам. Харесвам го само когато е за тия на фона. Както беше на Гладиатор. Има един сектор с живи статисти. Да, дайте се... И се виждат 10 000 примерно, които са направени на компютърна. Това се струва. Това е за да допълни, нали? Никой когато има неща... Не ме интересува какво живеят тия там, нали? Най-добрият ефект е... Това сега кацане на гарги, кацане на разни лъвове, които главата те вижда в... така, нали, всъщност, тази технология допринася за, да, така, за зрелищност, тая зрелищност на киното. Да, най-добрият ефект е когато не бъде усетен. Всъщност, ако видите, че тук има някакъв специален ефект, той не си е свършил работа. Ако сюжетът те води и актьорската игра, по някой път наистина тези ефекти като че ли не ги забелязваш. Пускате за Анаконда. Е, Анаконда е от зората на киното. От едната страна е Джон Войт, да, който играе като змей. Така. И ти е кеф да го гледаш, братче. От другата страна, питона Ка от приказката на Маугли, нали, се показа и захапа жив човек. И аз се чуда, как това питон, той е много добър в приказката, некси, и нарисуван много хубаво, така и... Изобщо трагедия. Да, във връзка с това, което говорим, другия клип, който гледах вчера, беше анимация, да, точно това. Да, това също. Можем ли да го пуснем, колеги, да го видим?
Ратуете го, пак ще тече. Чух ви, че си говорите сега в рекламите. Дали е по-скъпо да направиш тази анимираната версия или да го направиш на живо? По-скъпо е да се направи на живо. То за това всъщност влизат вече виртуални, специалните ефекти, защото улесняват работата на снимачния екип. Неща, които ще струват десетки хиляди или милиони, примерно биха излязли далеч-далеч по-евтини да се направят на компютърна анимация. В Аспарух американците що го харесаха? Освен всички други достоинства. 30 хиляди души имаше масовка. Тогава Мъжинската армия идва. Цялата армия да се прегна. Да. Всичко армия беше прегнато. Страшно беше. Ами, Людмила Живкова правилно искаше да направи 1300 години голем празник. Да. И го направи. Що сега не направят такъв филм? Когато разполагаш с такъв ресурс, който ти отделя държавата, може да си позволиш и наистина много по-ефектно с истински хора. Ама да не си ли струва? 1300 години няма друга държава в Европа с такава история. Ама имало е, да, имало и скриптърски грешки, да не, където с меча и часовника тук и върви напред война. Ма в днешните филми, където е пълно с специални ефекти, има много такива грешки, които не си забравя. Знаеш какво имало? Аре, че няма време! Посочва в Хан Аспарух единия на другия войник. The time is over! А също имало голяма грешка това, че имало царевици закачени по юртите. Царевицата е дошла доста по-късно в Европа. Това го знаеш века ти, по-късно. Това го знаеш ти, бай Сандо. Аз като зрител изобщо няма да обърна внимание, даже ще ми хареса, че има царевица. Но не ми харесва. Да. Ама фолклор, ама идва с откриването на Америка, да кажем. Е, айде да. И картофите идват с откриването на Америка. Абе, кой ще се занимава с картофи и царевици? Конете да препускат и това е. Хубаво е, това е много хубаво. Едно време имаше помна. Един кадър на един филм, те върват мъж и жена, ама няма постоянно търго в Париж, ще има, няма спомна филм. По край, ама голям мост. И камерата ги следи от към водата. А мост не е висок. И те говорят. Имаше операторите, вика, и как стана това, какво? После се оказа, че това е един кран с едно рамо дълго 100 метра. Да. И то върви, а сега ще е фасулска работа. Свърши крана. Кран вече не се използва. Дронове, дронове влизат в най-различни характери. Да, но дрона много силно шуми, но, така че не може всички. Никакъв проблем. Това е много интересно, което говорите, но знаете ли какво се е случило на днешния ден? Кво? Ами сега ще видим, бай Сандо, нека и нашите зрители да видят нашата нова рубрика «Какво се е случило на днешния ден?» 11 октомври 1841 година. Анастасия Димитрова открива първото българско девическо училище към църквата Свети Николай в Плевен. 1866 година. Роден е Марко Вачков, основател на модерното пчеларство в България. 1928 година. Роден е Йордан Матев, български актьор. Кажеш, бай Сандо. Васка Ненчева ли беше? Как беше? Това има гимназия в Плевен. Всъщност престижната гимназия. И Анастасия Димитрова. Се казва Анастасия Димитрова. Аз си викам Васка Ненчева. Защо? Има такива женици по разните части на България, които по някакъв начин народа така е. Нямам какво ги е направил и ги оставя. Има Ана, Май, не знам, какви такива имена. Е, будители? Е, будители, да, будители. Будители, как, какво говориш просто? Женички. Да. Това е положението. Обичаме да правим легенди. Всички. Ама ето, аз чух сега, нали, че да. Йордан Матев, страхотен актьор. Да. А как бе? Уникален Тютюн. Актьор. Тютюн. Просто, а вчера го гледах просто... и в прокурора. Да. Филма жестоко прокурора. Излъчване. Страхотно излъчване за кино, актьор. За театър не знам дали има някакви... Сигурно не е играл. Не съм го гледал на сцена, няма как. Малък съм бил. Да, ние сме били още в... Аз като гледах филма Тютюн, сигурно съм бил 7-8 годишен, не знам. Но страхотен актьор с невероятно излъчване и такъв тежък артист, който... Той ли игра Каназирев? Айде, не. Ми прилича на него. Прилича на него, не.
Не мога да си спомня. Просто това са неща, които не всичко може да сидито да запомни. Много неща станаха, много информация. И все повече става. И все повече става, а пък и ние напредваме, нали, с... С забравянето. Да. Връщаме така. Да, но човешкия мозък успява да увеличи капацитета си. Значи, примерно преди 100 години, нали, изследвания, че преди 100 години това, което човек е научавал за около 10 години като информация, която е получавал и е запомнил, в момента го получава за една седмица и успява да го обработи. Аз да ви кажа, в тази посока има едно наблюдение. Говоря за по-младите колеги артисти. Примерно актьори, това поколение с Бай Сандо, нали? Бай Сандо, не бъркаме нещата. Не, не бъркаме, не бъркаме нещата. По-младите актьори имат една много специфична памет. Тоест, те запомнят, сега ако тук трябва да научи някакъв текст, който да го каже, той от стълбите, от хода до тук ще го научи. Да. Просто има такава памет, такъв му е механизма. Научава го, казва го на момента и го забравя. И в момента, в който тръгне от тук нагоре, го забравя. Докато на нас трябва да ни се даде текста два дена преди това, да го научиме и го помниме, деци вика, още година и половина нататъка във времето, можем да бъдем поканени пак да го кажеме. Нали, без да ни се дават. Някакъв такъв механизъм има на изработка на паметната система. Не знам как се случва това. Дали има някаква връзка? Това е сега приеха закон, че от 4 годишни почват децата да учат. И моята дъщеря започна да учи. Има математика и български. Ами да, развива се. Хората се развиват все повече и повече. Виждате, че докато окончателно се побъркат. Ами защото на мен ми се струва, че е много малка. Ами малка е ми. Той капацитета ни е доста по-сериозен от това, което ние можем да направим сега. Вижте, примерно, животните. Едно еленче ражда се, става и започва да тича. Ние хората трябва година и нещо да мине, за да затичам. Го направим. Да проговорим, да мислим, нали, да покажем някакви разумни действия. Не знам, това с това, дето от малки ги учат вече на работи, дето преди ги се учаха 10 години по-късно, тая работа малко ме смущава, защото ги лишават от всичко детско. Нали? Това е най-големият проблем. Всъщност, иначе възможностите ги имат, но това, че не могат да играят и деца, актьори, и деца... Примерно кулинарни. Гледали сте кулинарни предавания, в които деца готвят? Да. Аз не съм. Аз съм гледал. Аз съм гледал и те готвят наравно с големите мастер-шефа. Не е ли направено само за предаването? Ами не, те наистина... Те участват много активно. Той знае рецептата, знае детайли, какво да сложи, как да сложи и се възхищава на това, което прави по същия начин, по който водещия или там този, който е... Супервайзъра, който организира целият процес. За 6-7 годишни деца говорим, не за 15 годишни. И те са облечени в същите дрехи, направени и са... Абе, малко са... Много е тъпо това. Абе, борка бутафорко са малко. Значи, когато ти го натвариш, той може мозъкът да може да го възприеме. Може на 5 години да може да запомни. Обаче ти като го натвариш толкова много неща, то няма време кога да излезе да играе. А не може да не излезеш навън. Не може. Само вътре, ако стане накрая след 50 години, така че цялото детство си прекарваш в хола или в апартамента, това ще бъде пагубно, според мене. За всичко. За двигателна система, за общуване с другия пол, за общуване с други приятели. Всичко това ще бъде пагубно. Ще рухне всичко. Човек не е създаден за това. Ами има друга ценностна система в момента, която просто по друг начин децата... Ма биологията не признава. Ами не признава, а те по друг начин си намират Що вече... Що не за бременето от разстояние тогава? Как се размножават? Аз това съм го казвал, дайте да видим онлайн как става това не нещо. Не може. Как става онлайн? Не може онлайн. Онлайн може само онлайн. Нищо не стане може друго онлайн. Те колкото и да се опитват да го наложат това нещо, децата всъщност не са чак толкова затворени. Да. И моята дъщеря, примерно, много обича да играе. Обаче постоянно е с приятели навън. В смисъл, много лесно ние можем да кажем, те въобще не излизат, въобще не комуникират, но реално не е точно. Не, аз говоря за тенденция. Не е така. Което ако сега е малко, ще става все повече. Не, тази тенденция няма да може да издържи. Той, надявам се. Няма да може да издържи, защото биологията на детето има съвсем други изисквания и така. Физиката, няма това нещо как да се случи. Нали, сега наблюдавам, като хода по разни такива градове, като си извън София, то е страшно в централния
отделните части на малките градове с колела, с различни други тротонетки, просто състезания обикалят. Разбира се, има и групи, които са постоянно на телефона. Да, това е без телефона. Това да седнат на кафе и... Да, без телефона. Даже кара колелото и с другата ръка се снима, прави такова. Ми, такъв му е живота. Ще станат рахитични. Значи, ще запопавеят. Рахитични. Едно време вика, той е запопавял. Значи, вися, ако нема го това тичане по край топката, примерно, или тичане там по край нещо друго, краката, мускулите, ставите, костите не се развиват. Значи тичането по край топката в малата не е за да станат футболисти. А просто защо трябва да се развият тия има части от тялото. Да, да, тялото има потребност. Оттам идва белия дроб, защото участява дишането и така нататък. Това като го няма, извинявай, ама ще се превърнат в рахитични уроди, които е така натискат копчета. Не може така. Е, ще еволюираме назад просто и... Вижте какво прочитам във вестника. Ужас в строителството. Материали поскъпват драстично. Имам чувство, че всичко поскъпва в последно време. От доста време. От доста време, обаче, метала... ето виж, инвеститори спират сгради и плащат неустойки, за да не губят. Значи метала скочи два пъти миналата година в рамките на няколко месеца. Имаше много сериозен бум. Аз не знам дали сте чули това, но понеже имам познати, които се занимават с строителство. А не станаха ли прекалено много строежите? Това също е много странно. Ето това е. И може би за това спира. Когато непрекъснато търсят, да, тя качва цена, защото има голямо търсене. И продължават да се строят. Сега там до гробища, нали, се строи един огромен комплекс. Но това е много хубаво място. Къде от едната страна гледа към гробища, от другата страна към централна гара. И се говори за някакви баснословни... Между гарата и гробища. Ма това съм мечтал цял живот. Ще гледат към бъдещето. Там обясняваха, че не се притеснявайте, пътя ще се направи. Пътя е идеален, пресича релсите. Нали, пътя, за да стигнеш... Как ще пресичаш релзите на ЖП гара София, като там са 11 коловоза и влакове постоянно, там няма как да стигнеш до този квартал? Ще направят пасарелка. Може така да стане. От друга страна, знаеш колко икономично. Умираш и право отсреща. Няма да те разкарват с процеси по това. Страшна икономия. Абе, то зависи коя фирма ще те поеме. А може да пропълзиш и да си умреш там. Ич да не те карат. Ама скъпи гости, Да, уважаеми зрители, ще продължим със сигурност с този интересен разговор, но само след рекламите. Времето лети тук при нас. А времето лети и млади сме, нали? Оле. Кажи се, Любо, аз съм много любопитен за премиерата в Търговище. Моят човек, Владо Петков, стана директор там. Ами, да. Значи тя беше в петък, спектакълът на Валентин Красногоров, пиесата е на Красногоров. Това е един изключително популярен руски драматург, който даже и така е председател на дружеството на драматурзите в Русия. Там е голяма безна. Там е изключително това. Да, там е, да, това е голяма длъжност. Той даже ни поздрави. Пиесата, която реализирахме, се казва «Хайде да правим секс». Много е подходящо за Търговище. Да. Аз имам няколко приятели и световни шампиони по борба. И като отида се виждам с тях. Няколко души. Само, че в самата пиеса това е само един повод, по който, нали, примерно да... така да се направи една дисекция на съвременното общество, където вътре се дебатират теми за самотата на човека, за ценностната му система, за това какво е любов, какви са възможностите. И общо взето има една такава тенденция, че единствената тема, която е достъпна и разбираема, и единствената тема, която всеки един го интересува винаги, това е секса. За другите теми човек като че ли намира време, но това на тази тема всички искат да правят този секс, всички разбират и всички могат и всеки е заинтересован в тази посока. Тази тема обаче е погледната под съвсем друг ъгъл и аз мисля, че успяхме да се справиме. Публиката реагира страхотно на хубави моменти на актьорите. Актьорският състав е балансиран. Ти си гост. Аз съм гост.
Кои са други са гости? Ами няма други гости, аз съм единствения гост. А режисьора? Режисьора Владо Петков, това за него беше... Той ли го е режисьор? Да, той е режисьор. А, много добре. Той е режисьор. Той е много умно момче. Много умен, да. Той има вкус към руска драматургия, към френска драматургия. И той, това му е първата постановка като директор на Търговищкия театър, тъй като той преди няколко месеца спечели конкурс и сега в рамките на 4 години тази голяма сграда, която е в центъра на града... Която е изключително запусната вътре. Да, но той ще трябва да се погрижи тя да стане по-привлекателна, да бъде по-чиста, да бъде ремонтирана, а не хората като влизат в театъра, все едно попадат в лунен пейзаж и да внимават да не би нещо да падне, да не би столовете да скърцат, да не би нещо да се размърдаш и да падне задната седалка. Голяма му е така мисията. Това е голямо гайле, защото това... Огромно. Това трябва министерството. Това са такива специални средства, майката си трябва. Те са кандидатствали, има някакъв проект, който е одобрен. Разбира се, това е друга тема, там и общината ще помага, но специално тази сграда, тя е държавна собственост и Министерството на културата не може да си остави така. Да, държавна. Държавна, да, не може да си остави собствеността, а и е огромно, и е на центъра в града. Не са решили проблема с вкарването на декорите, нали? Отзад има един голям двор, който... По едни стълби се вкарват. Да, по едни стълби. Там трябва да се направи някакъв механизъм, но разбира се, това да не занимаваме сега зрителите. С Митко Тодоров по повод Варненския фестивал, когато създадахме, да. Направихме един фестивал в Пътюм, големия театър в малкия град. И това беха Търговище и още няколко наоколо Варна. Той продължава да го има. Да, не, ама две години го лишихме. Заради... Не могат да си вкарат декорите, да, пребиха са сценични работници. И не го направиха и това е. Значи сцените са много големи в този район и в Силистра театър е огромен и там е един лунен пейзаж. В Добрич е същата работа. Огромни, огромни културни институти, които да. в центровете на градовете седат като в София НДК. Огромни. Там трябва да се положат много усилия, за да бъдат направени далеч по-привлекателни и по-слънчеви, някакси да не са като такива запустели сгради. Хората ходят, това ми направи впечатление. Аз преди това имах и проект в Кърджали. Да. При Гълъб Бочуков, една пиеса на Стефан Цанев, Деца на света. Там режисьор беше един млад режисьор, пак от Търговище, който ме покани като гост. Денислав Янев се казва, с голямо бъдеще младо момче. И спектакъла по същия начин в Кърджалийския театър, който е огромен пак като сграда и се нуждае от подкрепа, от ремонт, но хората ходят. Ходят, влизат, радват се, занимават се, стоят след спектакъла. По нас е едно или две представления. Града. Ами не. След което трябва пътуваш. Да, така е, така е. Обаче, да ви кажа, след премиерното представление имах възможност да общувам така с хора от града, млади хора, които искаха да споделят впечатление от представлението. Различни неща ги вълнуват в спектакъла. Важното е, че са развълнувани. Но казаха, защо не го играете? Защо продукциите на театъра не се предлагат, да речем, 3 или 4 пъти? Напротив, града може да издържи едно, поне едно 4-5 представления в собствени продукции. Ами трябва да се възпита. Залата е много голяма. Да. Тя е несъразмерна за града. Ама сега има 50% и така натък на друг режим се работи. Но въпреки всичко, ако това се възпитава, нали, смисъл, че местната продукция трябва да бъде защитавана, както, нали, навсякъде се тръби, купувайте българското и така, и ние се стараем в тази посока да подпомагаме български производители. Аз, например, когато ходя да купувам нещо в големите хипери, винаги се старая да купувам българска стока. И Вай Сандо се старае винаги. Да, защото те са по-вкусни. Разбира се. Едно на река, че са по-вкусни. Забравих си мисълта на деня. Да, и трябва да ви я прочита. Ето. Гравитацията не може да бъде отговорна за хората, падащи в плен на любовта. А, много любопитно. Да, доста мътна мисъл. На Алберт Айнштайн е, Вай Сандо. Кое е мътно сега? По отношение на любовта не може много да му се вярва. Ами той, ако е бил като... Аз съм виждал жена му на снимка, извиняйте, ама... Като електрон, значи да. Виждал ли си жена му? Него съм го виждал достатъчно. Ще избягам на 4 преки. Абе, влюбен ли е човек? Е като абсолютно такъв... Кърва работа. Електронно, брауново движение, движи си и въобще не е ясно в каква посока тръгва. Единствено мисли само за едно. В нашата пиеса, която направихме в петък, пак е има тая тема за любовта. Кое е по-важно? Душата
Нали, че дали в любовта участва душата, а в секса само тялото. Абе, доколкото знам, Айнщайн не се ограничава много с жена си, така че това... Ами, при тази жена няма как да се ограничи само с нея. А защо задължително трябва да се говори за жена? Не може ли да си влюбен в работата си? Да кажем. Или не а може и в мъж. А, може и в мъж, да. Сега вече може. В днешно време вече. А има някои, които са влюбени само в себе си. Има и такива, тоже, да. Тоже. Да, само в себе си. И така малък кръг на внимание. И до толкова така нещата са. И нататъка някак си няма как да се прескочи границата. Само достатъчно. Да, достатъчно и така. Толкова ли е голяма любовта към вашата работа, колкото на актьорите към тяхната? Защото знам, че актьорите много си обичат работата. И аз моята работа много си обичам. Ами, зависи за коя работа става въпрос. Защото аз... В началото, като тръгнах, започнах с компютърна анимация да се занимавам. Обаче в един момент тя до толкова вече ми дотегна, че започнах, тогава изместих и започнах да се занимавам с снимане и с режисиране и с други неща. Не, а това не е ли един вид развитие? Ами, то винаги ме е влечало снимането, но понеже компютърната анимация ми отнемаше изключително много време. Значи, да направиш една секунда анимация, може да ти отнеме един месец. И това е къртовски труд, който накрая резултата е нещо, което пум и край. Докато нещо при снимане... като готвенето. Готвиш и това се случва за секунда. Това е като малка водка. Пум я нема. И да не говорим, че... ли я поръчвах? Да не говорим, че се работи денонощно понякога и губиш контакт с хората. Това, за което говорихме, че наистина ставаш асоциален. И в един момент, понеже правихме специалните ефекти на Шменти Капели, аз и още няколко човека, и тогава, след като започнахме да снимаме сериала, аз отидох като супервайзър на продукцията, обаче в един момент, докато казвам на операторите така, хванах камерата и станах втора камера. И оттам нататък се тръгна. И всъщност целият сериал, аз бях втора камера, и от този момент, примерно, понеже снимките ни бяха по 12-14 часа на ден, предпочитах да се скапя от работа на терен, но да не съм зад компютъра и всъщност нещата малко се изместиха. Е, доста по-интересно на терен от пред компютъра. Зависи. Зависи има. Зависи има хора, които не мърдат от компютъри, каза, не ме занимай с други неща. Да, това вече е пълна атрофия, нали? Да. Аз съм правил програма за филм. 12 часа е снимашния ден, задължително. На Емигранти, първият филм на Ивайло Христов, аз бях втори режисьор и аз лично правих програмата. И я чертах на един кадастрон, това, което никой не съм правил. И 4 пъти я чертах. Защото се оказа, че текат са тази вечер до 10, утре не мога в 8 часа да почне дена, поради профсъюз. Айди на ново всичко. Като има нощни снимки, не знам кога може на дори. И едни страшни мъки, но го направих накрая. Искам, Бай Сандо, в края на миналата седмица започнахме да запознаваме нашите зрители с малко част от нашата работа на ансамбъл Българе. Става въпрос за кампанията ни да съхраним едно българско хоро. Миналата седмица ви показахме хорото Катеринкината. Катеринкината? Катеричка. А сега искаме да ви покажем хорото Зелник, което е открито и съхранено благодарение на община Шумен. Моля видео. Хорото Зелник. Той е част от кампанията да спасим едно българско хоро. Хорото Зелник е от село Дибич, община Шумен. Такто е размер е 2/4, играе се смесено от мъже и от жени и музиката към хорото е оригиналната. Кой ти показа това хоро, Тяна? Хорото ми е показано от Живка Харламова, секретар на читалището и от нейния съпруг Иван Харламов. Thank you.
интересно, има ли нещо общо хорото с баницата Зелник? Не можахме да уточним този въпрос и аз също се поинтересувах, но според мен би трябвало да има. Сега дали е с баницата Зелник или е с самата работа за сеяни на зели, защото пък при това хоро, не знам дали обърна внимание, много характерни ръце има с провикване. Да. Хей, хей, да. Хо. Като това ме навява на мисълта, че това, точно тези ръце би трябвало да означават или месенето на зелника, на самата баница, или засаждането на зелето. Да, имаш право. Със сигурност има нещо, но не успяхме да открием точната информация за името на хорото. Това хоро също така ми е показано от Живка и Иван, които пък на свой ред са го научили от баба Еленка и дядо Венио Атанасов, които са местната памет на местния фолклор. Интересното за това хоро е, че не са смесени жени и мъже. Точно така. При много малко от хората има такъв хват. Първо мъжете, после жените. Като помежду им има кърпичка, знаеш, на времето. Да. Докосването е било считано, да, нали, за други неща. Но ние, понеже го записахме в работен вариант, без костюми, без реквизит, така че сме се хванали за ръка, нали? Но уточняваме, че хорото, хвата на хорото е мъжете отпред, жените отзад, като помежду им се хващат чрез кърпичка. Уважаеми зрители, знаете, че очакваме вашите хора. Ако имате хора, баби и някой ви е показал някое хоро, което смятате, че искате ние да научим, може да го изпратите на нашата фейсбук страница в кафенето на Бай Сандо. А Бай Сандо ми обеща да намери колко хора? Ще намеря няколко хора, ма трябва парична награда да обявим. Иначе без парична награда не става. Добре, ще го обсъдим това и ще... Добре, обсъдете го, кажете каква е паричната награда и стеглете ги, дайте ми ги. Аз ще отида по селата, ще ги давам на хората, ще намеря. То като предизборно такова. Не, това няма избори. Не, ще чакаме да минат изборите, да не на заключат. Така, ти не идваш за хора, идваш за гласове. Така че... А Търговище, ми кажи, ти много хора ли са артисти? Ами... В театъра на щат. Значи в театъра има някъде около 10 души артисти, които са на щат. Малко е. И не може повече. Няма смисъл от повече в такъв формат. И най-хубавото е, че вътре някъде от 70% от този актьорски състав са само млади хора. Дори тази година има момчета, две момчета от Надвис, където преди години от завършващи студенти отказват да ходят там да работят, да, поради различни причини. Далечина, проекти. Макар че сега директора на театъра е измислил една много хубава методология и схема на Търговищкия драматичен театър, че всяка година сезона трябва да има някаква тема. Значи вече не могат да се правят представления. Абе, знаеш, има една пиеса много смешна на Дарио Фо. Дай да я направим. Тук ще намерим един стръчен режисьор, който да я направи, за да има малко смешки по сцената, да можем да изпълняваме план с разни смешни неща. И в тази посока мисля, че това е така доста положително. Да. Една тема, да речем, темата за самотата. Или темата за любовта. Или темата, да речем, за предателството. Различни теми има, вечни теми. Искам ти кажа, че покрай темата за любовта, тя обединява около 98% от пиеси. О, разбира се. Така че всички пиеси. Да, така. Включително и смешните пак са за любовта. Но разбира се, в темата за любовта може да има различни под теми вътре в нея. Да, така може да се направи една дисекция на това нещо. Така че това е любопитно за... Така за един театър, където да могат спектаклите да имат позиция. Да имат една позиция в темата. И така. А иначе има, това е според мен, не знам дали други театри могат да се похвалят, има трима щатни режисьори. И то от различен характер. Самия директор е режисьор, Надя Асенова на щат и... Мисля, че не е на щат, Надя. На щат, там в Търговище. Верно. Да. И Денислав Янев, младо момче, което от града. Трима души режисьори в един малък театър, което е богатство. Разчиташ на собствена... Имаш собствен цех. Не само да каниш, макар че той е обявил, че ще покани от чужбина успели режисьорски имена. Това на конкурса ли го обявил?
Ами той го е казал и на конкурса. Няма случай на конкурса някой директор, който е станал после, се е изпълнил програмата. Ами да, няма такъв случай. Той събра целият състав. Аз бях там, даже се прекъсна, нямаше репетиция, събра целият състав. Дойдоха абсолютно всички актьори от различни краища, където живеят, на тази първа сбирка, за да може той да си каже какво ще прави в рамките на тези 4 години. И те бяха много доволни. Ама Владо умно обче, бе. Той е способен режисьор, да ти кажа. Аз съм работил 3-4 пиеси. Имам награда национална в негова пиеса. Има нещо много любопитно. Мисля, че това се нуждае не само театъра, а се нуждаят и други институции от това. Това напрежение и тази свръхактивност и амбициозност, нека да бъдат амбициозни всички хора в това, което правят, но трябва да има една доброта, една деликатност. Владо е такъв. Точно. Той носи доброта. Той не е конфликтен. Да, като китайска капка изпълнява си програмата, но с други средства, без да крещи, без да обижда, без да остава от срещната страна да има някакви съмнения, дали той има някакви качества, защото всяка една професия, бай Сандо, ти знаеш, че се нуждае от самочувствие, особено актьорската. Ако нямаш самочувствие, ти нищо не можеш да направиш. Във вашата професия също така. Ако нямаш самочувствието, че това го можеш, че можеш да заснемеш, можеш да анимираш нещо, има да си цъкаш на 3D. Или да управляваш дрон. Винаги съм си мислила, като управлявате дроновете, има ли възможност да си го загубиш този дрон и да не можеш да си го намериш? Губят се дрони. И да го счупиш и да се удари в някакви жици. Значи, ако нямаш верното, говоря за верно човешко самочувствие, което да ми при вас е така. Ако ти нямаш самочувствието, едни танци да ги възпроизведеш с истинския така и характера да придадеш и настроението, как ще стане? Настроението го предават. Предават го. Онзи ден бях на театъра, на представлението на Влади Варгал, мемуарите на един Варгал. Там една много, в смисъл, ние с него много дълго време работихме заедно, но и той е изключително умен човек. Имаше една мисъл, която я каза, като се взреж в дадено нещо, ти си го повикваш. Като се взреж в препятствието, ти отиваш към него. И затова, когато човек е уверен, той всъщност гледа в това, в крайния резултат. И ако крайния резултат той не е уверен в него, той няма и да се получи. Това е абсолютно верно. А аз съм уверена в момента, че времето излетя много бързо. Да, искам да ви подаря по един подарък. А мога ли да кажа нещо, преди да се разделиме? Кажи. Спокойно, разбира се, че може. Имаме, може да отправите и вашите пожелания. Благодаря много за подаръка. Добре, чудесно. Дезинфекция. Да. Смех също COVID-а. Така трябва да бъде. Чакайте да ви поздравя с нещо, което може да ви хареса. Пак е в темата, така може би на любовта. Мечтая си, като се прибера в къщи, жена ми да ме посрещне и да ми каже: скъпи, сигурен ли си, че бирата ще стигне? Мили мой, толкова си секси, като си гладен. Бейби, отутре ще ходя гола из къщи. Коте, тичи да видиш как съседката простира чисто гола на балкона. Само че в живота няма мечти. Там е съвсем друго. Там нарочно нося тесни обувки, защото жена ми е турбодосадна и непрекъснато мърмори. Тъщата живее при нас и тя дълбае дъна разбургия и е вечно недоволна. Е, затова на нея съм и оставил два зъба. С единия да ми отваря бирата, другия да е боли. А за нея имам още една опция. Ще взема да си извада едното око и после ще й се присмивам, че има кьора взет. А освен това, за коледните празници съм и купил обички. Ама съм взел и една пушка от един приятел да ги направя дупки на ушите. Затова сега ще ви кажа една китайска мъдрост с поука. Срещаш я, харесваш я, още същата вечер се жениш за нея, а на сутринта я застрелваш. И каква е пулката? Утрото е по-мъдро от вечерта. Много хубаво. Това от спектакъла ли е? Ами, от мое представление, такова, което, когато има възможност, много хубаво клубно представление. Можете така. Можете вие да отправите вашите поздрави към зрителите на Любомир Фърко. Бяха изключително интересни. Да, аз опасявам се, че не мога да бъда толкова многословен и красноречив, но пожелавам една прекрасна седмица и дано този дъжд да ви носи едно приятно настроение. И дец вика, по-добре мляко в кухнята, отколкото, мляко в хладилника, отколкото крава в кухнята.
Та пак в темата на любовта. А разбира се, кравата винаги е в кухнята. Уважаеми зрители, всичко хубаво, желая ви весела седмица. Аз не знам коя е тая крава, дето е винаги в кухнята. Дето млякото дава. Уважаеми зрители, завършваме понеделнишката сутрин с усмивки и с добро настроение. Ще бъдем утре отново заедно от 8 до 9.30 в кафенето на Бай Сандо. До нови срещи! Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.